всичко, което е било необходимо, за да бъде обосновано повдигането на обвинение, изяснено като факти и обстоятелства. Обръщам внимание, че продължават да събират доказателства и най-вероятно ще има привлечени към наказателна отговорност и други длъжностни лица, не само от МЕОСВ. На този етап доказателствата са били достатъчни за повдигане на обвинение на обвиняемия Нено Димов. Включително и днес, утре и в понеделник продължават да се разпитват свидетели, да събират писмени доказателства по делото. Директорът не е можело да ползва вода Стомана Перник и ТЕЦ Перник, ако не се подават от язовир Студена. Какви са били другите алтернативи? Тези две дружества са имали на разположение както по-голям язовир в област Перник, от който да черпят промишлени води, така също и разрешителни за подземно водоползване, които обаче, разбира се, от доказателствата по делото се вижда, са доста по-скъпи като начин на добиване на промишлени води. Това е практика на съответното търговско дружество да се прецени кое му е по-ефтино или кое му е по-скъпо. Следва да се отбележи, че по делото има разпитани повече от 10 свидетеля, управители на други търговски дружества, които се намират на територията на парк Стомана, които сочат, че си закупуват промишлени води от Стомана, които Стомана закупува от язовир Студена.